Що ще ме чакаш отвън, няма ми да си къща не има? Забравих си ключа, бе, в другата част. Тъй, ако ме няма мене, като котка ще обикаляш около къща, нали тъй Не срам? ми се карай, бе, ми кажи взели хляб, защото в бързината хляб забравих да взема. Какво каза? Ама всичко друго домъкнах. Викам, ти ще се сетиш да вземеш. Па никога не взимаш. Па Ти никога. ме бърка с някой друг, ма. Да, ще те бърка. Кога съм вземал ляп? Дей та фурна. Ама насреща фурната, бе. Къде знаеш и ти си земи, аз те първа трябва да се уча къде е. Аз всичко знам къде и той никога нищо Знаеш не знае. защо си жена, бе? Знаеш как да се наредиш на опашка, знаеш как да се поискаш хляба, аз нямам нерви. Да. Аз като се наредя на опашка да видя, че има двама-трима и ще причукам някого там. Защо трябва да правя панаир по опашките? Аз мога да се наредя на толкова Може. места, на всичкото отгоре и на книжарницата бях днес. Къде? На книжарницата бях днес. Каква работа имаш на Не книжа? гледам една голяма опашка се проточила, викам нещо хубаво дават, така и аз. За ядене ли даваха нещо? Как за ядене, бе? Книги за четене се за ядене, виж какво ще го правя този човек. Глупости приказваш. Като продават книги за четене, заобикаляш книжарницата и се връщаш. Как заобикалям? Купих една книга. Хората ми я похвали.